когато не съм в кондиция и няма хъс в мен, няма и амбиция. Чудя се защо живот е толкова несправедлив. Мислех го за шарен, а той показа ми се сив. Понякога когато не съм в кондиция и нямам хъс в мен, нямам и амбиция. Чудя се защо живот е толкова несправедлив. Мислех го за шарен, а той показа ми се сив. Понякога когато не съм в кондиция и няма хъс в мен, няма и амбиция. Чудя се защо живот е толкова несправедлив. Мислех го за шарен, а той показа ми се сив. Понякога когато не съм в кондиция и няма хъс в мен, няма и амбиция. Чудя се защо живот е толкова несправедлив. Мислех го за шарен, а той показа ми се сив. Понякога когато не съм в кондиция и няма хъс в мен, няма и амбиция. Чудя се защо живот е толкова несправедлив. Мислех го за шарен, а той показа ми се сив. Той показа ми се сив. Понякога когато не съм в кондиция и няма хъс в мен, няма и амбиция. Чудя се защо живот е толкова несправедлив. Мислех го за шарен, а той показа ми се сив. Понякога когато не съм в кондиция и няма хъс в мен, няма и амбиция. Чудя се защо живот е толкова несправедлив. Мислех го за шарен, а той показа ми се сив.